Бяхме тръгнали за костури, хора, обаче се разви ураганен вятър и решихме да дойдем тук на езерото с разперите на Киркин. И ето го първият звяр. Тък му решихме да се местим и от тук, че е много плитко и излезна огромен, огромен е това. Браво, бе! Ще щупиш иновейшена, майка! Оле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Пращо, дано в това време се разкълват. Вече мятаме някъде около 20-30 минути и имаме вече удар. Път, то от големите гли. То от големите гли. Леле, бако, пацал. На Savage Gear? Да. Мале. Майка, малко мери, 5 грама. Айде, връщаме пращо обратно. При мамката е много интересно джикче, което прилича на воблер. Вижте го как и се води точно като воблер. Много мъничко и в случая е леко, в случая е колко 5 грама мисля, че е това. Много интересна примамка, имам я, но никога не съм ми давал шанс. It's illegal area for fishing. You can go only for the other side. You can see the fisherman. From the other side, from yes. Other side, and here yeah. Is forbidden. Forbidden is illegal. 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 You cannot fishing here. Yes, it's forbidden. Yeah, yeah. Okay. Кой ловил, ловил, чухте. Тая страна е забранена. Тежък кръг, първо ураганен вятър, който ни провали риболова. Бяхме тръгнали на тридневен трип за трофейни костури, такива по 2-3 кила и дъжд и ураган. И сега ни изгониха и от тук. Ходенето по мъките продължава. Правим втори опит. Може би ще тръгнем надолу по реката за кефали. Не си какво? Не съм капо, ето я храната на разперите, оклей точно в този размер, заради това кълват само на такива дребни примамки, хора. Май, открихме мястото, където ще ги ловим. Искаш ли фъстъци? Ти си умрел от глад. Батко, що ми яде фъстъци? Дай нещо за ядене на кучето, бе. Какво да му даде, като имаме само бокуци? Вади ли, бе? Не, верно, колегата вади. Я да видя. Някаква риба вади, да видим каква е. Какво излиза тука? Хубаво шаранче. А разпери гонат ли? Къде са? Там, гявам един на блесна, отиде да хвърля. Ага, стига бе, колко е глобата там? Еми, тия не си поклюват. Супер, ишки и дълги мустачки. А разпера гони ли? Намерихме ги. Навсякъде ври от разпери, тука са и се хранат зверски. Браво е, Косачев. Чаяте, заснема. Drunk and Crazy-то го харесват някакви чапли човеки, го гонат. Саше фана. А, да бе, това е малкото, дето е стикбейджето. На риба съм бе, аз трябваше да съм 3 дни за риба, ма ни задуха ураган и всичко приключи. Направо ги усещам и оклейте, сметайте, ако ми удари някой тупани на тоя Rock'n'Force, ще е приключение, ще е риба клип. Това беше... Влезнаха големите. Това е големо, брат, това май не е разпер. Не е разпер това. Не, брат. Не, я чакай да го карам на там, нещо големо е. Сигурно е някакъв шарковец. Вземе на джига. Чай да не се забие в клечките, не е разпер това, брат, иначе те да го обърна. Гледай какво е. Или ако е разпере, бога на разперите. Ууу, как гръмна. Ама аз съм далече, бе. Хора, това е нещо огромно. Дано да успеем да го извадиме, няма да го бързам. За съжаление не съм с Black & Force-а. Мисъм с лайтовия Wally Hunter. Предполагам, че или е огромен разпер, или е нещо закосено. Бие се като да е нещо закосено, но тръгна с аванси. А тази макара даже не знам какво влакно има на нея. И затова ще съм малко по-внимателен. Защото я купих с едно тиро. Това е стария страдик. И влакното не съм сигурен дали е здрав. Ще се опитам да издърпам рибата малко по-встрани. Така че да не отида към дърветата, понеже нямам кой знае какъв контрол над нея. Хора, това ако е разпер, ще ми е рекорда. Ако е шаран, ще е силно 4-5 кила, но това ако е огромен разпер, ще е поне 7-8 кг. Да се надяваме, че
ще успеем да извадим тази риба. Ела. Тръгва към дърветата. Тръгва към дърветата. Бавно ще се опитам да го... Наистина нямам контрол и наистина не съм уведен изобщо в влакното на тази водица. Нито какъв размер е. Аз съм с 0.16 полт. Груба грешка, че не си лових с Black Force. До сега силите щяха да са изравнени. Може би е странично е най-вероятно, щом взима такива рънове. Опа, гони. Гони, но да видим какво е нашето, което сме закачили на линията. Мисля, че не е разпер. Дано да е каракуда. Представ си нека кило две каракуда. Пускам се на лайв в TikTok. Най-обичам да цвили аванса. Пускам лайв в TikTok, така че се абонирайте за TikTok. Там ще може да гледате лайв. Вижте на какво е ветно. Тие не са мой. Направо ми изкриви китката тая риба. Стискайте палци да извади. Свири. Нещо голямо е. Ако бях с другата въдица, до сега съм я извадил. Но за съжаление с тая не смея да го напъна, защото ще изпуснем рибата. А искам да видя каква е. Мощна риба. Вижте как се опъва бланката. Бланката на въдицата е по цялото продължение. Дайте предположение каква е тая риба. Оп, гледай как се направо сваля тояга. Това е некой шарковец, брат. Това ако е разпер, човек. Какво е според теб? Каракуда. Каракуда. А кажи, какво е? Дай предположение, ако е каракуда, едно кило съм извлачил до са. Бъдицата долу. Това е 2 кила каракуда, хора, няма изморяване. Фичери по всичките ги лове. Дигайте бъдиците горе. Аре, чухте, бе. Как ще скъса? За какво се мъчиме тук? Цел ден да скъса. Как сваля върха? И аз снимай върха как го сваля. Моя си. Направо ме накланя и мене, брат. Това не е нещо голямо. Сигурно е някой шаран 4-5 литра и ни мъчи на лайта. Взима ми. Това бави. Как ще е мало това? Как е мало мърда маса? Дай. Да ти кажа, нещата отиват към кепа майка. Има ли хора в TikTok? Няма ли? Пращат ли рози? Не пращат ли? Няма се разсеявам. Трябва да съм концентриран, защото искам да видим тая рио. Брат, може се наложи да газиш. Да. А? Май влизам. Влизам. Влизай. Хубавото е, че се мръдна от клечките. А това сега ще изпърдаш изверски рън, като ни види. Как взривия е там, видяхте ли? Ненормално взривяване на разпер. Хората си седат е така мирно кротко на столчето. Не има мирно кротко, Twitch Fishing майка, екшен. А това ме измори. Викаш да държиш телефона само. Абе, сега това, ако иде на хората в въдиците, направо ще му съберем всичките звънчета на детката. Ходи за кепа, брат, тук е. Това без кеп не е мога го издръгна. Ой, извади ти 3 лодки и 2 мотора и 5 акумулатора и извади кепа. Къде ни е кепа, бе? Под тия неща където. Пак не имаме кеп. По-добре влизи. Ау, е тук, видяхте ли го как подгони. Поне ще извада рибата. А, аз съм фарал някаква плувка, бе, брато. Ай, вари, той е. Къв смърда, бе, сега ще излезе някой разпер 7 кила тук. Ще има да ухкаме и да ахкаме. Той е повредил, отива към въдиците на човек. Е, отива, какво да направя, брат? Не мога го спра. Отива към въдиците на човека, ще му ги събереме. Въпросът е да не отида към това. И аз вземи тази плувка. Да не прецака цялата работа. 222 човека ни гледат на лайв. Не! Гледай да не прережеш грешното влакно, брат! Моля ти се! Не, бе, не дръж влакното, бе! Не пипай влакното! Я, чакай! Не, бе, не пипай влакното, бе! Основното не го пипай! Ей, брат! Скъсай с зъби и готово! Успях да го скъсам с зъби. Така че някой пита, хора, не мога ви отговарям на въпросите, защото екрана ми е за гърдите залепен. Само мога да гледате екшена. Извинявай, имаш ли кеп?
Добре, защото може да се наложи след малко да го ползваме. Еми то момчето, нашия го е заровил отдолу под лодки, акумулатори и багажа. Да му е наудобно. Е, ще ти подари една пувка. Ай, подари на човека една пувка. Ще му ползваме кепа, евентуално. Ще се мръдна малко по-назад, така че да имаме място къде да го вадим. Рибата се умори и дойде почти до брега. Лошото е, че брега е каменист и може да го... може да пререже. Много тънко влакно съм. Буквално съм бях приготвил тая въдица за костур. Всичко е добре, ако го държа в центъра, защото от тази страна има клечки, от тази страна има 10 въдици. Не е добре да влиза и в двете страни. Къде си? Оу! Да, показа се. Чайте, не се разсейвам с тия социални мрежи, че ще си изтърва рибата. А може да е трофи. Мисля, че е гръмна тука, брат. Стой. Няма да го гребеш, само го топни във водата. Да, като пеперуда. Хубавото е, че го изморихме и е тук. Батенце, това е големо нещо. Давайте предположение, каква е тази риба. Вижте как плаши всички дребни рибки. Е тук пред нас. Буквално е на 4-5 метра. На всеки тласък и фърчат малки рибки отгоре. Его сега тръгна. Ти можеш ли да го видиш какво е? Не, бе, къде да го видя, с какво да го видя? След да се гмурна. Ема аз кога те чакам? Его е там. Близо. О, голем каракут. Сега ще се окая някой разпер човек за опашката. Какво е, бе? Разпер ли е, бе, брат? Да разпер е чак за кеп, кодих да е разпера продукт. Не. О, майко, не е малко. Не е никак малко. Май, направо бие въдицата долу. Май е разпер и то трофеен. Обаче е за опашката. Тия риби, когато ги хванете за устата, може да се извадят за една минута или за 30 секунди, обаче като са за опашката, се едно увеличават теглото си тройно. Това е най-бързата риба в България сладководна. 100% съм сигурен, че е по-бърза и от пастървата. И е беззъб хищник, но да видим дали е разпер. Аз видях само опашка. Е, аз се надявах да е трофито. На трофитата, ама май не е. Его е за... О, голям е! А? Не е малък, голям е, но... Оу, той се е фанал съвсем леко за горната перка, бе, човек. Той като е атакувал и аз съм закъснял с... Майко! Дай. Както казват хората, че е закачен леко за перчица. Давай, ще го гребнеш ли? Видете и не те хареса нещо. Не, бе, не му се излиза. Закъснял съм с засечката и съм го ударил от майко. Брат, то ще е най-големия. Толкова е кадър, момчето. Брат, ако беше нагазил до кръста, до сега сме го изкарали. Ма как го е? Дай го само, ще се гвърна и ще го захапа с уста. Айде, дай сега, ама от към главата. Браво, бе, кадър! От към главата. Браво, бе! Откачи се, човек! Само как го пипна и се откачи! Хо-хо-хо! Майко мила! Това как гръмна, хора, направо не е истина! Давайте предположение колко тежи и колко е дълъг. Този, който е най-близко, ей така ще го изтървежа. Този, който е най-близко, ще спечели това джикче, с което го хванах. Обаче в YouTube. Ще пишете и там, пишете тук в коментарите и след това и там да видим дали сте познали. Айде сега да мерим. Спирам ви лайфа, след малко ще се пуснем пак ако закачиме нещо голямо. Тръгваме от самото начало и да видим колко е. До тук е 60, 70, 75 см прасе. Рибата е 3,370. 3 кг, 3 кг и половина прасенца. Добре ли е? Красота! Животното си отплава много в дълбините. Като го видят оклеите и само се пръскат при вида му, въпреки че не ги атакува. 3 кила и половина, 75 см. Бу! Тък му тръгнахме да си ходим и викам, тия се крутнаха, не гонат отгоре, обаче отдолу си гонат. Този път, ей, батко с Лоли Хънтера е страшен кеф. Този път си е закачена за устата рибата.
И отново е от трофицата. Надявам се, майко. О, буцин. Те там, видяхте ли го къде скочи? Мятаме от 3 часа без удар и руба. Не мога поверя, че закачи риба. Давай. Ставай, тя е страшен кеф. Ама това да ги спотим. Ей, откачи се. Много лошо го натиснах. Значи. Много го избързах това, не го бавих като оне. Виждате ли какво става? Що ги ваиш толкова много, що пускаш аванси? Видяхте ли що? Защото иначе ще го извада, ако си го вадех по моя начин. А иначе е припомпа и айде замина рибата. А сега ще го извадя, ще го помъча още 5-6 минути, ама щеше да е мой. Така че си давайте време. Кефете си се на макс от риболова, па нека ви казват аванси, затегни тоя аванс. Ей! Нема да го затегам, бе, ей! Само викам на Румен, там силно са 1000 разпера на стоянка и пак излез. Смятането пак излез. Не, истина просто. То даже не знае, че е фанат. Гледай как си идва към мене. А така, ело. Ело. Да. То е две мятания двери. Няма врато, не виж, че не тръска като закачена риба за устата. Там са наредили сигурно 1000. Е там по Штрауса, видиш и го там къде е оня пернатия пеликан. Заставаш по тъгъл и между двете клечки, некъде е там. Ма не през мене, ние си от другата страна. С цомпането, развиш, даже не развъртек. Това път си му дам шанс и ще си го извадя как аз си знам. Яваш, за да видим рибата. Бум! Яки класици! Оп, как се вози? Не, бе, с цопването. Кво ти стана, бе, рибот? Това вас откачи. Видели ли какво направим? И там гони. Това видели са. Май сега разбра, че е фанат. А, е тук пред мен е са. Его е, пак е. По същия начин аз така. Е там са. Я ми върна там са хиляди как кажа. Не, още 20-15 метра на вътре. Ох майка! Колко ли ще си? Залагайте по-тежък ли от първия или по-лек? Аз залагам, че е по-лек. Топи! Найс бе! И какво толкова е поти, бе? Тя става лайт въдичка, е бати кеф. А? Стига, бе, толкова борбен ли, бе? Да, ега, бе, главна, бе. Става въдичка, е бати кефа, брат. Няма такъв кеф с тази тояга. Я го снимай, бе. Давай за устата, давай за върчето отдолу, еш им. Страшно кефче. Бак на тоя флатлайн на джикчето. Волф Рамовия направо ги сцепва. Вземиш ги, бе. Това, което ви казвам, е, че бухат пред вас, но не взимат. Трябва да намерите къде им е стоянката. Две мятания, два удара. Намерих им стоянката, беше на 50-60 метра от тук, къде бухат. Оттам се изстрелват, бухат и след това се прибират. Трябва да намерите къде стоят рибите, а не къде бухат, защото могат да ви отвеят главата. Мятаме цял ден, за нищо, нямаме един удар тук и трябва да им намерим стоянката. Стоянката обикновено е някъде наблизо 50-60 метра. Обикновено някой ръб, там стоят десетки разпери и само бухат тук на брега. Е, там има стоянката, до уния клонки я открих. Две мятания, две риби. А преди това 1000 мятания, 0 риби, а ни побъркаха, ни взимат в краката. Ето я тая красива риба, сега ще измериме колко е. Доста по-малка и по-тънка от предишната, но си е доста приличен разпер към 60+. Ето го, 60 см тупан, 63-4 см. Той тежи точно 2 кг, хора, за кова.
Аре, пускаме тоя разпер в Герман. Да ловите разпери в Герман. Ай. Яги, тия разпънаха мрежа тук, точно пред нас. Ех, как не знам как да ви тегла една. Е, сега ще изпраскам един ежджига. Малко има езерото, застанаха точно пред нас, а това нарочно го правят. Опънаха някакво въже. Мрежа ли е мрежа? Не, какво да. Трето метане, пак улов. Нямам празно. Три метания, две риби и една мида. Жив. Е, тя е клавнава, не е да съм откосил. Направо си е клавнава. Живата жива, не иска да ми пусне джикчето. Венче пуснаха мрежа пред нас и ни оплашиха рибата. Май е време да ходим за други беззъби хищници и кефали. Човек, това май не е кефал. Брато, майко! Огромно е! Твичери отново ни запушиха, този път заради ремонта на Каблешков. Отново имаме пряк път към магазина, сега ще ви го покажа. Биете ляв на УАЕР, ако идвате от булевард България. След което продължавате направо. Ой, ще я щупа дрон. Първата пряка в дясно. Вече биете десен. От десния само направо. Не удряте бабата на пътя. След това надясно и право пред магазина. Право и ви се открива голям паркинг, който отива право към магазин. И ето ни е там. Защо е затруднено стигането до магазина? Поръчахме да направят нов гьол. Ето тук вече е магазина на Twitch Fishing. Ако продължават да блокират тук, ще се наложи да се преместим. За сега се минава, стига да знаете откъде. Ай!